бе? Направо стопиш трушера, да. Стопо. Как се така? Добре. Стопо го направиха на една. Дай. Виж. Снимай оператор. Снимай тук. Ето, как дойде. Горато, тук стана, бахти, направо оградата, така си стрескаче, Да, ето направо. тук имаме още. Направо за малко оградата се строши. Не, ама аз знам само, че... Вижте как не те сламнах, потапат се съм. Погледнете го това. С кетчуп. Да, какъв кетчуп е? Аз мислех, че това е рана. А Да. това е шоколад, мам. После ял, бебите. Да. После ял Ядо, лайна. кифол и лего. Аз мислех, че яде лайна. Айде, отри си, бе. Аз мислех, че беше